Здравейте и добре дошли в следващ епизод на играта Resident Evil 2. Последен път бяхме стигнали до тук. Нямам си идея какво трябваше да правим или какво следва, а това не сме го взели даже от тогава. Малко съм позабрал какво сме правили, трябва да си погледна инвентара. Това трябва да го направим. Направо сега от самото начало. И ако ви харесва да продължавам да качвам поредицата на Resident Evil 2 и дали искате да я продължа, ще разбера ако поставяте по един лайк на това видео и се абонирате с камбанка. За да видите известие не само за видеята, но и за стримовете, които правя. И единствените дни, в които не стримам, са вторник и сряда. А в останалото време преспокойно може да ме намерите тук в YouTube или в Twitch. За моят Twitch ще оставя линк долу в описанието. Започнахме много добре с първото даже. Добре. Запомни го. Какво ще ми даде? Или ще ми даде копче? Да, даде ми бутон, добре. Аз съм на тука, така ли иначе? Да, аз съм насам. Добре. Да. Ние пак слязахме до... знам как се пада. Да, ето тук слязахме, тук бяхме оставили едни патрони. Да, сетих се, че бяхме слязали надолу. Насам не можем да дойдем, но може да отидем нагоре. Което е интересно, трябва по някакъв начин да отидем до... как да го кажа? Западната част на това. Ние сме в момента в източната. Не би трябвало да не го взема. Инвентарът ми е препълнен. Малко или много. Оставаш тук, ти пълни нещо тук да ми дадеш. Искам да ги взема и нямам място. Това. Прича ли се едно шапката на... Ние да ползвам малко това посещение, ми така или... че не сме го пускали. С нея трябва да го загасим, интересно. Искам и тебе не мога да взема в момента. Добре, преди да слизам тук долу. Имаше някаква врата тук. Тук 100% ще да чувам гадинката даже. Това била работата тук. Силното колело. Ларш Гир. Няма място въобще за него. За вас няма място. Къде? Моля? Не знам дали трябва да ползвам това пистолет. Това нещо май не е около. Тук е започно? Чай, какво? Това е тази врата. Да, сетих се. Добре, а това тук какво е? Ръцето. Как е било и с Леон, не го помня. Да, добре. Интересно за бит нож, но пак няма място. Само аз. Нямам какво да махна, после се връщам явно до тук и то за много работи. Не видим тук какво ще се случи сега. Не! Бъркам контрол, не участвам на тази игра. Да ще им тук гледната точка на клея каква е. Пара. Още един удар ще изтрая. Да, същата история. Защо учим толкова? Това се чуваше толкова отвратително. Толкова ниско качество го чух това нещо.
О, тук мисля, че имахме кода вече. Не се лъжи, имахме кода. Да, waiting room. 6 наляво, 2 надясно, 11 ляво. 1, 2, 3, 4. Езе. Какво това? Реално. Вече патрони майче. Какво е това? Голямо. Това са някакво. Вече това е цяло. Това мога ли да... Играта е отвратително тъпа, защото знае, че го целя и не приема абсолютно нищо. Клерчето. Това каква работа има тук? На 3 имам нож, на 2 имам gunpowder. 106 имам 109 патрони. 208 патрони. В 203 ще има чантичка. Че кой беше? 106 имаше. 109. Ниче мога ги взема. По-друго? 203 не мога сега. 208 и това ли е? 208 и 102. И 102. Така. Да, не мога да ги взема. Не, мога да ги взема. Нямам се. Чай сега първо искам да взема патроните. Gunpowder да направя на патрони. Какво е оръжие? Запали за малко. За тебе е 2 патрона. Чакай, имах още нещо. Оп, нож, опа. 103, не, 106, да. Пюм. Тук патрони има не са такива. Добре. Аз така ли че май ще използвам? Чай само да направя. Вече има място. Никаква идея. Но добре. Значи. Ай, това ще го оставя сега, защото е по-голямо. Сега ще го използвам. Чай, какво? Направих отдавна. Май бая отдавна го направих. Нищо в това. В инвентара. Тайде, така ли иначе ще трябва да се върнем. Тонуса не ми трябва. Така или иначе, ето тук ще взема. Тук ще взема 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Още един отвънка имаше на балкона.
А то това даде и вънка имаше още 3 хърба. Иди вън, моля ти се. Най-важното, което не мога да взема, да, този хръб сега и да го взема не ми върши работа особено. Извинявам се, обърках вратици. Бързо бързо това тапанар да дойде. Чай, какво много се качат тук, защо? Защото явно може този тапанар да дойде и да трябва да го въртя, нали? Сега, какво имате тук за мен? Такова... Да, добре, познал съм, че е такова. Мисля, това може да взема, не мога. А трябва ми още един. Явно той е с ларш пиера. Който, ако не се лъжа, то Джак така още не съм открил. Трябва тук да отворя тази врата с сърце ключа. Рекърдс рума. Оф, господин Хикс, не ме остана мира. Ето го чака. Имаше още нещо, искам да взема, не видях какво е. Имаше граната. Гранатата е по-стабилна. Няма никой посетител. Браво, бе. Аз на малко не съм. Може понеса измудър. По сърцето сме го използвали супер. Ай, това сега ще ги оставя така, иначе не ги ползвам. Вибирам един сейф. Вибирам един сейф и ще трябва да вземем гранатата. Тук има нещо в този коридор, което не съм взел. Значи трябва да вземем гранатата. Какво? Бойлер. What? Се стига за бойлер. Защо ми го изписа като тук е стена? Сетя това място на къде и за къде води. Това е вънка, бе. Да, сетих се. Ние нямам там, къде е затворено, пък... Тук Леон взима зелени ключи, да, сетих се. Значи сега трябва да дойдем в библиотеката. И... е това, често казано. Освен това, нали, то... А това е било правил collection room. Аха, да, това тия слон, които не знаехме какво е това тук. Добре, значи освен библиотеката, къде трябваше другите да ходим? Който се сеща откъде е това библиотеката? Ще в коментарите. Да, имам долу в гаража. Добре. Значи библиотеката и гаража. Това е друго няма. Не знам, май не иска да стръгне. Харесал, май. Найс, ще пак ще ги има тук. Давай нагоре, че вече направо.
Сега играта би трябвало да сейфа. Не сейфа. Дали е суполипка, че са тук. Как да дал за Repair plan. Location, Police Station, West Side, Clock Tower. Точно така. Сега тук трябва да сложа това, после да го взема. Сега трябва да взема. Но яка анимация. Знам, че не е тук, исках да видя какво ще стане. О, тук може... О! What? Тук има стая? Това с льонката направо съм го изпуснал. Ой, 26 патрона за това малко, бе. Майко мила. Аре бе, сега тук трябва да взема малко. Това е голямото. Това трябва да сляза долу да служа малко. Много труден пъзел. Браво. Отново тази хубава кът сцена. Но ме интересува защо... Да, това проработи. Но ме интересува защо в полицията има камбанария. Наистина не знам защо. Много сетя. За какво са... За полицай ще би камбан. Ай, сега да видим какво ще стане тук. Така, първо знаем, че това трябва да е така, това така. Това трябва да дойде насам. Но... Това трябва да отиде насам. Не, нагоре, добре. Или... Видя го. Так, да видим. Телефон. И най-важното. И как? Свъна. Какво? Някой ни се обажда ли? Кой е? Моля, вдигнете си телефона. Hello? Good to see you again, Claire. We've got unfinished business. Where's that? In the neighborhood. You'll find it. Is Sherry all right? For now. I swear, you bastard, if you hurt her... Тъпе шериф. А, в някаква детска Stupid стая. kid. If you just hadn't dropped that fucking thing, I could let you go. Don't worry, Sherry. It'll be all over soon.
There has to be a way out of here. Какво? Дадаха ми да игра с малката. Виждам, че има нещо. Yes, има нещо. Picture block. А може да бяга, бе. Браво, бе. Какво? Дадаха ми да играя с друг персонаж. Някаква рисунка, така нещо да пробваме. Май това, ако не го направя, да искам, не мога да изляза. А, не, тук има нещо. Добре, този пъзъл ще е труден. Мисля да го оставя за следващия път. Не знам, наистина не мога да се сетя. Примерно ще е по-кратко видеото. Нямам си никаква идея, толкова си не мога да наредя. Ако ви харесва това видео и искате да продължим с историята на Емили, там не знам как се каже това малкото момиченце, историята на Клер, смачкате ли лайк бутона и се абонирайте с камбанка, за да ви излезе известия. Това така че много видя къде сме? Бедрум.